И здравейте, приятеля! Днес искам да покажем как ще звъним на приятелката ми. Това съм аз, така, значи да съм тук. Не е приятелката ми, тя ме е предпочетка, но все така. Така звъним. Отварям си камерата, защото искам. Приятели, тя стига. Така че няма проблем. Просто искам да гледаме малко TikTok. После ще кача този видео, не ме интересува, защото нищо ми дава. И малко си знам.